Правим впечатление, че напоследък хората станали страшно безразлични. Вероятно не защото са лоши, а просто защото са претръпнали. Претръпнали от това, че по цял ден ни заливат гадори. Отваряш интернет, гадори, изнасилвания, убийства, кражби, взломове, депутати. Пускаш телевизията, там още по-лошо, там от сутрешните блокове се почва. До така степен те тъпчат с гадори, че просто мозъкът ти изключва в един момент и спираш, почваш да ги неглижираш. Кажеш си, това не се случва на мене, какво ми е зор. И в един момент поетапно, лека по лека, почваш да претръпваш към заобикалящия свят. Да знам, почват проблемите на хората да не те интересуват. Те не са твои, те не те засягат, тебе не засягат, твоето семейство не засягат, близките ти. Що трябва да те интересуват? Що трябва жената, която е паднала, да отидеш да й помогнеш, например? Или що трябва на просека да му дадеш стотинки? Що пък? Не си ти просека. Така почнахме да мислим всички като че ли. Друг момент е и това, че всеки почна да се вглъбява в собствените си проблеми. Интересувате само твоите проблеми и най-много те на семейството и най-близките ти приятели. Другите, комши, по-далечни приятели, колеги, ако щеш. Това са вече някакви много далечни хора, които техните проблеми са си техни, в крайна сметка. Може би за тяхната радост да се радваме, ама проблемите определено не ни засягат много-много. Друг проблем естествено са социалните медии. Всички хора вече почнаха всичко да го правят през интернет, по-малко социални контакти, по-малко лични контакти. И малко или много това ни отчуждава. Отчуждава ни от всичко. Така че може би хората напоследък не са станали безразлични, а просто са уморени. Уморени от гадорите, уморени от проблемите, уморени от всичко до такава степен, че не мога да обърнат внимание на нищо. Това е моето мнение. Напишете ми вашето в коментарите. Айде, чао! Хората напоследък са станали страшно много безразлични. И вероятно това нещо са лоши. А що? Защото са претръпнали. Чак ли ще без също голям фейл.